дошъл. Добре обаче. Господ да благослови. Стежи здрави. Живи здрави. Днес съм тук с моя екип. Според селането, колеги, градски съветници. Добре дошли. Днес сме тук. Благодарим първо за това, че ни дадете възможността да бъдем гости тук в този духовен храм. И сме тук, за да поискаме вашата благословия за благоденствие и просперитет за всички жители на общината, на град Сопот и на село Ангелово, защото с тези прекрасни хора, които са свежи сили, знания, умения, експертиза и компетенции, смятаме да издигнем още повече нашата община в духовен, интелектуален и културен план. И за нас е огромна привилегия, че ни оказвате тази чест да дойдем и да получим вашата благословия. Носиме ви един скромен дар, тази свещена молитва Отче наш, избродирана от бележита наша съгражданка, за да ви носи благоденствие и здраве и с Божията сила все така да се уважаваме, защото вие сте наш почетен гражданин, ние ви обичаме и усещаме вашата подкрепа и духовна сила, която винаги е била с нас. Благодаря. Отче наш е молитвата, която ни е дадена от самия Господ Исус Христос. В нея ние отразяваме всичко, от което имаме нужда, като възлагаме надеждата си на Бога. Такава е спрямо човеците Божията воля. Непрестанно се молете и за всичко благодарете. Със съзнание, че без Божията помощ не можем да извършим нищо добро, всякога преди да отпочнем важно и отговорно начинание, отправяме молитвите си с надежди на Божията помощ. А в молитвата Отче наш е казано да бъде, Господи, Твоята воля, както на небето, така и на земята. Още веднъж добре дошли, благословени бъдете, дошлите в име Господа. Добре, заведем. Заповядайте на другите столчета. За мен ли са тия прекрасни цветя? Благодаря ви. Благодаря ви. Ставете на това. Времето лети. И друг път съм напомнял по различни поводи, че не бива да забравяме това. Гледайте, казва Исус Христос, колко мъдро трябва да постъпвате, като скъпите времето, защото дните са лукави. Безвъзвратно отминават, за да се влеят в неспирният поток на вечността. Един ден, два пъти човек не може да живее. Казвам това, защото не усетихме кога минаха тия 4 години. И за да кажа с спокойна архиерейска съвест, че вие в тия 4 години не пропиляхте време. Постъпихте мъдро. Скъпихте времето. Оползотворихте го за доброто на хората. За мен е духовно щастие представител на светската власт да ме посети, да получи Божието благословение. Това за нас, християните, има голямо значение. Защото и друг път съм споменавал,
подобни случаи, легитимен властник е този, който вярва в Бога и обича хората. Вие проявихте и двете в високо отговорното си служение. Властта, и светската, и духовната, не е нищо друго, освен отговорност. А вие със спокойна архиерейска съвест, заявявам, че с добра съвест, добра воля, извършихте досега онова, което Бог беше промислил да възложи върху вас. Казвам, Бог е промислил, защото ние знаем от библейските слова, всяка власт е от Бога дадена. Никой да не си мисли, че е заграбил властта или някой човек му е дал. Бог дава властта. Разбира се, чрез избори, чрез човеци. Вие, господин Дойнов, и правихте впечатление в позициите си на градоначалник с едно много високо християнско и патриотично, родолюбиво съзнание. Вярно, че градът е такъв. Град Сопот, общината. Град с славна история, с патриотичен дух, но здраво съграден духовно върху фундамента, върху скалата на Светата православна вяра. Ние виждаме колко много злото се преумножи в това живот. И верни критерии за това ни дава църквата. Войни, каквито не е имало, братоубийствени войни, озлобление между човеците, между братя, стихии и бедствия, каквито не е имало до сега. Това е индикация. Това са критерии, че злото се е преумножило. И то, разбира се, това не се е случило без участието на всички. Вие това нещо осъзнавате много добре и аз съм свидетел, че бяхте в позициите си на кмет един усърден труженик на доброто, на мира, на благоденствието в хората. Благоденствието и материалното е немислимо без духовно благоденствие, без духовно усъвършенстване, нравствено, морално. Не е възможно до всеки българин да поставиш полицай, за да бъде коректив на поведението. Трябва да се възпита, трябва да се съживи, да се събуди християнската съвест. И вие много направихте за това. Всякога, когато сме се обръщали към вас за съдействие в този смисъл, вие не сте щадяли усилията си. Затова спокойно мога да кажа, че в позициите си на градоначалник на Сопот, вие бяхте преди всичко съработник Христов, съработник на църквата. И в празник, и в делник, и в радост, и в теготи, винаги сме разчитали на вашето съдействие, на вашата подкрепа, със съзнание, че когато сме заедно, духовната и светската власт, особено в тия тежки времена, размирни времена, ние отправяме послание за сила, за опора на народа, който Бог е поверил на нас. Да го ръководим, да го браним. Всякога, когато съм идвал в Сопот, вие сте заставал на подобаващото място в църква, за да се помолите заедно с нас. А това има огромно значение. Това има огромно значение за хората да виждат, че кметът се моли заедно с духовенството. Че кметът казва от сърце: Господи, помилуй града ми,
народа, населението, пази ни от злощастие, от бедствия и от всяко зло. Това има голямо значение. Има едни много мъдри слова в Светата Библия. Духът не угаси. Вие, господин кмете, не допуснахте духа на вярата да угасне в града. Заедно с нас, с духовенството. Защото не се съмнявам, съзнавате какво означава да угасим светлината. В Светата Библия и в Светото Евангелие Господ Исус Христос ни съветва да бъдем чада на светлината. Да не участваме в безплодните дела на мрака, а да ги изобличаваме. В този смисъл вие сте труженик на правдата, на мира, на доброто. Затова ви поднасям моята признателност и благодарност, а така също и на освещеният клир на духовенството на Пловдивската епархия и на Божият народ. Това е най-важно. Христолюбива да бъде властта. Градоначалникът да вярва в Бога. Когато вярва в Бога, той има и страх Божий. И за нас това е критерий, че той е добър. Вие проявявахте и солидарност, християнство, съпричастие, човечност е най-важното. Човещина. Тази дума и тая добродетел трябва да възстановим в обществото, в което живеем. Човещина. За което сме ви благодарни. Вие дойдохте, за да получите Божието благословение чрез Светата Христова църква. И аз със спокойна съвест призовавам над вас Божията благодат, защото без нея не можем да постигнем нищо. Божествената благодат на Светия Дух е онази божествена енергия, която възпълва онова, което не ни достига като човеци и лекува нашите немощи. Моля Бог да даде благословен успех на вашите начинания, на вашия труд. С радост и удовлетворение да извършвате труда и да носите отговорността на Божия промисъл. Със смирение, с търпение, с кротост, с великодушие. Поднесохте ми молитвата Отче наш. В нея е казано всичко. Виждате ли? Не е Отче мой, а Отче наш. Тоест, ние се молим за всички човеци. Който си на небесата. Какво значи небеса? Това не е космоса. Това е място, където няма бесове. Небеса. Да се свети Твоето име. Как ще се свети Божието име? Чрез делата на християните. Така да светнат пред човеците добрите ви дела, тъй като ги видят да прославят небесния ваш Отец. Да бъде Твоята воля, Господ, както на небето, така и на земята. Какво значи да бъде Твоята воля? Това означава да отсека от себе си своеволието и да го замена с Божията воля. А Божията воля къде ще намеря? Не при гадателки, врачки, екстрасенси, не. Там е дяволската воля. Ще я намеря в 10 Божии заповеди. Не кради, не лъжи, не убивай, не прелюбодействай. Ето това. Ако стане моята воля, тогава наистина ще бъде Твоето царство, както на небето, така и на земята. Насъщният ни хляб дай ни днес. Казано е хляба, защото той е насъщен. Но когато кажем хляба, ние казваме: Господи, дай ни всичко, от което се нуждаем, за да си спасим душите. И не ни въвеждай изкушение, но ни избави от лукавия. А да бъде Божията воля, господин Петър. Имах една монахиня, се гледаше да бъде на нейното. И аз се опитвах един-два пъти да ти обясня, не ме разбра. Тогава викам, като отидеш в храма, вместо да бъде Твоята воля, ще кажеш да бъде моята воля. Ама как? Невъзможно.
Странно от хората. Добре, да. Ама тогава остави да бъде Божията воля. И аз ще ви кажа, да бъде Божията воля. Със смирение приемаме всичко. Надяваме се на Божията помощ. Пожелавам ви успех. Благодаря на медиите. Преди бих искал я съвсем скромен дар да поднеса с образа на Господа Исуса Христа, пътят, истината и живота. Да ви благослови, да бъде ваш покровител, наставник във всичките дела и начинания. Бог да ви пази. Благодаря, от все сърце. Изключително съм трогнат, че за пореден път ни поканихте, уважихте ни. Искам да знаете, че винаги ще ви бъда признателен на вас, на Бог, за това, че винаги сме чувствали във вашата духовна сила, вашата закрила. И въпреки трудните времена, в които живеем, защото наистина са много трудни времената, аз и моят екип успяваме да преодоляваме трудностите и да се бориме за просперитета на нашата община. Просперитета е такъв, какъвто го е определил Бог. И аз знам, че без Бог и без помощта на всички хора покрай мен, които формират моето професионално и компетентно управление, аз няма да мога да се справя. Не съм тук, тъй като, освен че искам вашата благословия и благословията на Бог, съм тук и да поискаме прошка. Защото всички сме хора и всички грешиме, няма безгрешни хора. Сигурно и аз някъде съм сбъркал, но целта е града да върви напред и да го водим към нови върхове. И знам, че всички сме гости на този свят, но човек трябва да остави следа, ярка следа, за да бъде запомнен във времето и наистина да даде пример на поколенията, че когато правиш добро, то се връща. Вярвам в доброто, чувствам се удовлетворен към настоящия момент от изминалите 2 мандата. Чувствам се горд с екипа си, с съгражданите си и вярвам в успеха. Знам, че тази икона ще ми носи преди всичко здраве, а здравето е най-важно за всяка една друга крачка в управлението на общината, държавата и всички институции, които ръководим. Така че, благодаря ви, Ваше Преосвещенство. Винаги съм ви чувствал като мой духовен баща, защото от първия момент, в който се запознах с вас, усетих силата, която малко хора я притежават, определено вие я притежавате и някак си така я отправяте към всички нас и това се усеща. Така че благодаря ви от сърце, няма да забравя този прием, няма да забравя всички приеми, в които вие сте оказвали уважение към мен и към жителите на града, защото аз съм техен представител. С Божията помощ напред. Амин. Благодаря ви, господин Войнов. По решение на Сопотският общински съвет, аз съм обявен за почетен гражданин на богоспасаемият ни град Сопот. С особено вълнение всякога общувам с вас, защото съзнавам колко важно е това да зачетете не личността, а Пловдивският митрополит. Аз приех тогава това отличие, не защото считам себе си достоен да бъда почетен гражданин на град Сопот, но защото видях у вас високо духовно съзнание и признателност към значението на вярата,
на Българската православна църква, на Пловдивската митрополия. И приех това отличие от името на цялата църква. Защото, пак казвам, аз съм никой без Божията благодат, без божествената енергия на Светия Дух. Аз съм само част от оная непрекъсваема верига от пловдивски митрополити, които всеки един в своя живот е допринесъл в духовния градеж, в зданието на Божието домостроителство, на Светата ни църква и на Божия народ. Така че съм благодарен за това високо съзнание и високата оценка, която вие давате за делото на Светата Българска православна църква. На добър час и благословен успех и на вас, и на вашите съработници. Сте живи и здрави. Бог ви